Одитен доклад от август миналата година, Сметната палата за пореден път констатира, че за общинските жилища са вменени отговорности на лица извън администрацията. Взетите управленски решения от Жилфонд Инвест за сключване на договори за найми, събиране на найми, без имотите да бъдат включени като непарична вноска в капитала на търговското дружество, е в противоречие с действащата нормативна уредба. Преди 3 месеца беше създадена временна комисия към Общински съвет Добрич, която да реши бъдещето на 100% от общинско предприятие, което стопанисва над 1400 жилища. Съобразили сме се първо с факта, че ние трябва като общински съветници да защитим обществения интерес и да осигурим финанси за общината. От друга страна се съобразяваме и с факта, че все пак в тези жилища са настанени крайно нуждаещи се и ние не трябва да създаваме никакво напрежение. Временната комисия предложи имотите да бъдат извадени от капитала на Жилфонд и да преминат в баланса на общината, като възложи на дружеството да събира наймите срещу подходящо възнаграждение. Това срещна яростна съпротива от страна на съветниците от БСП. Последствията за дружеството, което в момента е в едно стабилно финансово състояние, ние със своето решение съществува опасността да го изведем от това състояние и крачка по крачка след това да го доведем до несъстоятелност. Ако вие бяхте собственик на 1400 апартамента, които носят някъде около 1 100 000 по принцип приходи и на края на годината получите 0,1% долу-горе като наем, едва ли бихте много щастлива като собственик? С 22 гласа за, 5 против и 8 въздържал се прие предложението на временната комисия. Промяна за настанените в общинските жилища няма да има, ремонтите ще се извършват чрез възлагане, поясниха още общинарите.